Централната избирателна комисия ще представи отчет за 5-годишната си работа. Мандатът на сегашните й членове изтича в края на тази седмица. Очаква се утре в парламента да бъде гласуван изборът на нов председател, двама заместници и секретар на ЦИК. Преди дни всички кандидати бяха изслушани от правната комисия. Останалите членове на Централната избирателна комисия трябва да се назначат с указ на президента, а мандатът на настоящата комисия изтича в четвъртък.